19-годишен студент е с счупена челюст след удар от охранител на плаж Градина край Созопол. Младежът и негов приятел твърдят, че са бити без причина. Нападателят се издирва. По темата работиха Лора Стематис и Диана Теодосиева. За да посрещнат първият изгрев на юли, Владимир и приятелите му избират бар на плаж Градина. Разказва, че още в началото на вечерта става спречкване с охранител. Сега челюстта на Владимир е счупена, заради което му е трудно да говори. Моят приятел седа на едно ремарке, че аз от декора. Седа обръща някаква пица. От нищото се появява охранителя, схваща го, бима един шамар и го поваля на земята. И той каза, защо ми обърна пицата. И реших, че трябва да, като нормален човек, да предприема някакви действия, да му предложа компенсация, да му купа парче пица най-малкото. И както тръгвам да му предлагам, дърпаме тук за връзките на шапката и му удря един силен шамар. Владимир опитва да помогне на приятеля си. Изненадахме ме с удар с дясната ръка в лицето и аз падам на земята. Смятам, че не беше с гола ръка, съдейки по фактурите. По спешност е закаран в бургаска болница, след това е прехвърлен към друга и 10 часа по-късно е опериран в Пирогов. За сега резултатите не са особено приятни, иначе преди че съм свалил за една седмица 5 кг. Мога да ям само със слънка, да спя само по гръб. Некомфортно е да излизам, да говоря.